Добрината. Две ръце да се протегнат в ада, да хванат онзи за рогата, да го изведат от неговата клада, да му простят и отведат на небесата. Но както той, така и аз не зная, макар и принц да е на светлината, какво ще прави дявол в рая? Ако не вкарва хората в грях, какво тогава Бог ще им прощава? Не му е мястото в рая с тях, а на земята да ги изкушава. Иначе хората ще са безгрешни и не ще да молят Божията милост. Без страх от смърт ще бъдат вечни, ще предпочитат дяволската близост. Thank you.